Добър ден, уважаеми зрители! Добър ден в предаването Нови хоризонти. Ще ви поздравя с добре дошли в предаването по три различни начина. Единият е стандартният български, другият е странджински български и третия е македонската езикова форма. Как би звучало това? Добре дошли в Нови хоризонти, добре дойдовте в Нови кръгозори, това е по-странджански, добре дойдовте в Нови кръгозори и по македонската езикова норма е добре дойдовте в Нови хоризонти. Темата на нашето предаване е свързана с до голяма степен с тази омраза, която се лее от телевизионни екрани, от радиостанции, от социалните мнения, медии. Омразата, която не залива и която не кара и нас, българите, в някои случаи да не подхождаме правилно към нашите сънародници, които наистина са преживели тежки 110-111 години, започват под чужда окупация. Говоря за нашите сънародници в Северна Македония. И като говоря за омраза към всичко, което би могло да бъде свято за нас, примерно, шири се омраза към Русия, хора твърдят, че тя не ни била освободила от турско робство. От друга страна, дойде тук един полковник Гундяев в църковни одежди, който от летището каза: абе ви, защо подценявате ролята на Русия в освобождението и вмъквате украинци, финландци, поляци, румънци? Някой да ни казва на нас и да всява раздвоение у нас, българите, на кого да бъдем благодарни. След като има, вярно, 200 хиляди души загинали в тази война, но една трета от тях, около 70 хиляди души, се смята, че са точно финландци, поляци, украинци, румънци, които са били в тази война. Това предаване го бях замислил и то ще бъде като контрапункт на тази омраза. Защото, уважаеми зрители, слушайки официалните станции, официалните лица, някои псевдоучени от другата страна на границата, получаваме впечатлението, че едва ли на нашите братя от тата Косогово, от другата страна на Беласица, изпитват омраза към нас. Това не е вярно. И съвсем се натъкнах в интернет, сега след малко ще ви покажа едно видео и едно, в което един младеж прави допитване по улиците на Скопие. Моля, нека да го излъчат видео едно. По улиците на Скопие за това какво отношение имат младите македонци най-вече към българите, към своите съседи. Какво се оказа? 79 души застават пред камерата на този младеж. Той е английско говорящ и разпитва различни възрасти, но най-вече млади хора. Какво установих? От 79 души, които застават пред неговата камера, само представете си, в два случая имаме хора, които казват, че не обичат България. 70 и няколко просто не им идва на ума да мразят България. В същото време, 7 от интервюираните казват, в 7 случая, те не са 7 души, в 7 случая казват, че те не обичат най-много Сърбия. Други изказват мнение по отношение на Русия, по отношение на Турция, но най-малко от всичките отрицателни мнения, и вие тук виждате, ето, това момче, питат го коя страна и то защо. Той казва заради политически
проблеми, които имаме. Докато в двата случая, в които казват, че не обичат България, те ги питат защо. Ето това е момчето, което прави тези интервюта. Питат го защо не обичаш България и те вдигат рамене, две момичета, просто защото може би са били прекалено прилежни в уроците по история, в които се казва, че българите са най-големите врагове на Македония. Това не е вярно. Това не е вярно. И мога да ви уверя, и аз малко така получих една съвсем друга представа и по друг начин започнах. Ето, тук пак страната, която те най-не обичат, е Сърбия. Какво се оказа, че от Вихрен до Голем кораб, който е най-високия връх в Северна Македония, огромна разлика. Аз се сблъсках толкова неочаквано с това какво правят хората в Северна Македония, какво произвеждат, при какви условия, къде по-трудни от нашите, никакъв Европейски съюз, никаква помощ от никъде не иде. И като видях разликите в производството на плодове, на отделните плодове, ще ги видите по-нататък, особено във втората част, ще се спа подробно, аз унемях, как е възможно ние да сме толкова изостанали в производството на основни храни спрямо Македония. И се направих труда да разбира защо е така. Защо ние изоставаме толкова много и защо наистина, представете си, политиците, държавниците от Северна Македония, когато идват тук и знаеха, че произвеждат 4-5 пъти повече от която и да вземеш култура в България, на тяхната малка територия, те биха се държали наистина по начин, който би им подхождал. Като хора, които превъзхождат това население, обитаващо територия около долу-горе 4 пъти и половина по-голяма от тяхната страна и произвеждащо една трета, една пета, в някои случаи ще видите от продуктите, които там са същите, както и в България. Затова си поставих задача да разбера каква е истината за Северна Македония, какво става там. Едно, че първото, което се сблъсках, че те имат много положително отношение към нас и то случайни 79 души срещнати на улиците на различни места в Скопие. Не е вярно това, което се говори. Македонците, младите особено, четат, те са в интернет, те знаят истината. Ние, като българи, трябва малко повече да се отворим очите и да видим какво правят там. Хората правят чудеса, хората произвеждат и после ще ви кажа при какви условия. Как всъщност изглежда другата Македония? Нека да покажем снимка 3, да видите, уважаеми зрители, една карта на Македония като географска област е тази, която попада днес в Северна Македония. Аз съм извадил нарочно такава карта, която показва различните говори в Македония и вижте в дясно българските, най-близките до българските говори са основно в, разбира се, и така се очаква да бъде в източната част на Македония и в югоизточната част, където в районите на Костур, на Воден, на Драма, на Кукуш, там езикът е много по-близък до българския, отколкото даже бих казал в Охрид. Република Северна Македония е една страна, след малко ще ви покажа, благодаря за тая таблица, една малка страна, която е заградена от всякъде. Те няма излъз на море, няма големи реки, които да я свързват с останалата част на света. И при това положение се очаква тази страна наистина да бъде малко по-изостанала от нас, малко по-назад в развитието си. Сега искам да ви покажа таблица 9, защото тя ми беше подсказана от една моя съученичка от София, която каза, бе,
Аз се срещам с македонци, срещам се с сърби. Ами те живеят много добре, те имат много висок жизнен стандарт спрямо нас. Ето, уважаеми зрители, аз съм взел доклада на Световната банка, какъв чист национален доход произвежда в страните около нас, защото няма откъде другаде да разпределиш средства, да отделиш пари за здравеопазване, за земеделие, за индустрия, ако ти нямаш национален доход. Националният доход включва не само брутния вътрешен продукт, но той включва и доходите, които се получават от чужбина, хора, които работят с чужбина, които изпращат своите средства в съответната страна. И вижте къде е Гърция. Естествено всички очакват да е на първо място. Нейният национален доход чист е два пъти по-голям на човек от населението в България. Хърватия е на второ място. Вижте, Румъния вече е на 31% пред България по чист национален доход на човек от населението. Турция е малко зад нас. Сърбия е с цели 42%. Това е доклад на Световната банка, повтарям. Тя е с 42% по-назад, а Северна Македония е с близо 70% по-назад по чист национален доход. Албания е близо два пъти по-малък чист национален доход има от България. И при това положение, аз благодаря за тази таблица, при това положение аз реших, че някак си и вие ще се фрапирате като мен, ако започна да ви показвам сравнението, защото после ще го видите, то е просто срамно. Срамно е това, което и аз открих като съотношение в това, което правим ние българите и това, което правят нашите братя, сънародници, живеещи в другата България, Северна Македония. И затова реших да ви подготвя и вас, като ви дам някои сведения предварително. Примерно на таблица 3 аз съм показал производството на плодове в България в един период преди да започнат катаклизмите, нали, с изселването на Турции, с тези всички събития. Взех от 1980 година данните и сравни с 2020 година, като използвах в този случай Световната организация по храните и Евростат, а също и Националния статистически институт. Какво се установи, че България е намалила производството на ябълки около 12 пъти. 11-12 пъти отиваме, по-малко ябълки имаме производство. Сливите 2 пъти и половина. Прасковите, погледнете, 6 пъти по-малко, а за крушите там е фрапантно. Там е разликата е около 35 пъти по-малко. 35 пъти по-малко, уважаеми зрители, круши произвеждаме. Вече за кайсиите нещата не изглеждат така. Специално 20-та година, благодаря за тази таблица. 20-та година не беше много благоприятна за кайсиите. Имаше замръзи, но аз подходих нарочно, не взех 90-та година, не взех и 85-та, защото 80-та година е също една такава година, в която условията не са били много благоприятни. И какво се оказа? Ние имаме с пъти по-малко плодове и зеленчуци, отколкото през 80-та година. Нека сега да видим таблица 4, която пък ще ни покаже какво е положението при зеленчуците. Как е сравнението с тази същата 1980 година спрямо 2020 година. Общо зеленчука, казвам плодови зеленчуци, защото има и други, нали, зеленчуци, които не са плодови. Общо зеленчука, който се произвежда през 2020 година, уважаеми зрители, е някъде около 4 пъти и половина, 5 пъти, айде да ги кажем, 5 пъти по-малко, отколкото през 1980 година. 5 пъти по-малко зеленчуци се произвеждат, като доматите. Вижте, какъв срив има в производството на домати. Какъв срив има в производството на краставици. Пипера. Благодаря за тази таблица. Уважаеми зрители, мога да направя следния извод, че
България наистина се е сринала, и то с общи усилия, мога да кажа. Защо? Защото сега е лесно да обвиним един Филип Димитров, който с ентусиазъм обяви, че ТКЗС-тата са гнездата на комунизма в България и ние като унищожим ТКЗС-тата и унищожаваме комунизма, тръгваме с бърви стъпки по пътя на демокрацията. И това си мислеше този конституционен съдия днес, Филип Димитров, който не подписа, представете си, конституцията. И сравнявайки се с Северна Македония, мога да ви кажа, че наистина нещата изглеждат много зле и в много отношения ние само можем да се учим от Македония. Накрая бих желал да направя едно друго сравнение, което също говори за една сериозна разлика, Балкан разлика между България и между Македония. Защото ето сега ще ви покажа на таблица 1, да видите в нещо, което е свързано с това да се запазим живота, в това да бъдем за това да бъдем на тази земя, живи хора. Погледнете България къде се намира по процента от хората, които са се поставили две игли. Имайте предвид, че Северна Македония започна своята вакцинация 3 месеца след България, тъй като тя не беше договорила, не беше допусната до квотите с ваксините и започна да вакцинира населението си едва през месец май, началото на май. Македония има 40% вакцинирани с две игли, България има 29% и погледнете къде, в каква компания се намира, зад кои са пред нас. Бангладеш, страна, която на територията на България 140 000 квадратни километра живеят 180 милиона души. Тези 180 милиона души, около 70 милиона от тях, 80 милиона са получили вече ваксина. Бангладеш, Бирма, съседката на Бангладеш. Мавритания, вижте, африканската страна Мавритания ни изпреварила. Гватемала. България взема последното място сред тези изброени страни. След нас вече са дълбоко така изостанали страни. Дълбоко изостанали. Аз не исках да пиша по-нататък и да ви показвам, но погледнете къде е средното за Европейския съюз, къде се намира и България. 2,5 пъти по-малко вакцинирани. И оттам да започнем, благодаря за таблицата, оттам да започнем да се сравняваме с Македония, което ще направим в втората част на предаването. Защото оттам започва цялата работа. От това как е било възможно ти да намалиш 5 пъти производството си на чушки, след като чушки, червени чушки в Русия, названието им е български перец. А ще видите после сравнението, какво правят македонците с български перец и с камбите, какво производство, какво чудо има. Но нека да оставим това за втората част на предаването. А с това исках да подгрея, уважаеми зрители, вашия интерес за това, как ние не използваме нашите дадености, как обвиняваме непрекъснато, че някой ни пречи, че някой ни дава да работим, че някой ни спъвал, а как работят хора, които са получили справедливост по-титовски. Ще стане въпрос как е била раздавана тази справедливост след 1944 година, как на 4-5 хиляди активни борци срещу фашизма е дадена половината земя, обработваема, и как всичките останали 200-300 хиляди семейства са получили останалата половина от земята и как те са се справили по-нататъка. И какво чудо е днес производството на селско-стопанска продукция в Северна Македония. Благодаря ви за вниманието. Заповядайте във втората част в 17:40.